На Рождество Христово Освободи се продължава с ексклузивна среща. Говорят Иво Каримански, Сано и Антоанет Пепе. След месеци на спекулации, фалшиви интервюта и много клюки, Коледа е най-подходящото време за истината. Заедно ли са двамата? Пред Мариан Станков, Мондьо, Иво и Антоанет дават всички отговори. Включително и първи разказ за катастрофата, при която той загуби част от ръката си. Инцидента, за който тази сутрин той ще признае, че е преобърнал живота му. Двойката на годината сега. Да започнем от най-важния въпрос. Появяването ви на Коледа тази сутрин означава ли, че вие сте новата светска двойка на България? Ами означава да. За мен не е толкова да покажем на България, че сме заедно, а да покажа, че съм сиво. Но сега не съм правил нещо подобно в интервю и се радвам, че е при теб за първи път, защото минаха, както каза, много спекулации, изписаха се всякакви простоти. Много интрига имаше през цялото време. Ами нали тя продава? Как започна всичко между вас? В тинейджерските ми години я видях за пръв път в едно заведение. Беше любов от пръв поглед, мога да кажа. Тогава аз бях на 16, тя на 24. Не го възприемах като мъж, като дете го възприемах тогава, но съм отраснала в семейство, в което няма голяма възрастова разлика между мъжете и жените. Така че тогава това е била тема табу. Въобще не съм си представила, че един ден би могло да стане нещо сиво. И аз съм много щастлива, че дадох шанс на тези отношения и че дадох шанс на Иво да ми покаже колко е мъдър и зрял. Съдят ли те за това? О, категорично. Може би това е всичко това, което прочетохме един за друг. Лайт мотива беше това. Тя е 7 години по-възрастна от него. Това беше шокиращата новина. Това е някакъв порок ли? Не смятам. По-скоро е късмет, щастие, ама не и порок. Ети ти, когато му обърна внимание това, стоеше ли в главата ти обаче? Да, помислих си го категорично. Съпротивлявах се доста дълго време, ако трябва да съм откровенна. И си мислих, че да, симпатичен ми е, много интелигентен, говорим си страхотно, но как ще се случат нещата? Той е по-млад, това веднага ми мина през главата, аз съм с три деца, той те първа има да се наживява, диджей е, какво ли не. И вече чак лятото, когато бяхме на море, всъщност нещата се случиха. Помниш ли първата целувка? О, да. Виж кой е по-романтичният днес. На топлото ни Черноморие. Това ще е спомен, който винаги ще си го запазя за себе си. Реално беше доста дълго очаквана целувка, да ти кажа честно. Как не? Години чакана. That's life, that's what people say. Винаги са ме привличали неговите очи. Толкова са дълбоки, толкова много има в тях. Тази мъдрост е нещо, което първоначално много силно ме привлече. Топлината му, грижовността му, много е различен от всички онези мъже, които съм срещала през годините. Нямам с кого да го сравня. Като видиш някой човек, както при мен се случи да я видя, нея беше като такъв клик, пламък, който се... Просто задържа ми се вниманието само там. И продължи да си седи там. Кое се оказа пресечната точка в началото на вашата връзка? За мен тайминга беше много правилно нещо. Вижте, се случи с причина. В какъв момент се случи? Може би и двамата преминавахме през някакъв труден период. Въпреки усмивките и хубавите емоции. Аз в раздяла, той след инцидент, изключително сериозен. И двамата обаче започнахме да си споделяме и да се опитваме да се вдигнем един друг. Път в безизходицата. Сте били за себе си? Да, да. Буквално си бяхме спасението. Един на друг, бих го казал. Не започна с срещички, с хоролци. Не, случи се... Може би страни като по-скоро. Цяло, аз при мен в момента е все едно цял живот съм бил с нея. Някакси вътрешно така го усещам. Като човек, който е споделил голяма част от живота си в публичното пространство, написал е книга, има ли изобщо някакви тайни, които стоят в теб? Не, тайни няма.
книгата съм си изляла душата. За първата ми раздяла, за зависимост и за моята анорексия, която съм имала. Идеята беше да отвори тези теми пред последователите ми или непознатите, които ще я докоснат. И след това да мога да снимам видеа и да говоря вече в дълбочина. Кой беше най-трудният ти житейски момент до тук? Развода ми, защото да живееш с зависим, това си е нещо, което човек не може да разбере, докато не попадне в тази клопка. Ти кога разбра, че всъщност живееш с зависим от наркотиците, ако не бъркам човек? Да, кокаин и трева. Още като живеехме в Дания, знаех, че обича да се забавлява, но не е имало някакви големи червени точки, които да ме притесняват. Беше доста отговорен, добър баща в началото. След това не знам какво стана. Всъщност вече знам, но темата е много дълга. Въпросът е, че той ми каза, имам нужда от помощ. И неговата идея беше да дойдем да живеем в България. Както се казва, не можеш да избягаш от себе си. Предупреди го, но не му влезе това в главата. И тук вече, година по-късно, нещата са се влошили, но той е станал все по-добър в това да си крие зависимостта. Аз не усетих. И сега разбирам защо много майки не хващат дъщерите си, които са анорексички. Както аз си криех моята тайна зависимостта, в един момент става най-добрият ти приятел. И така хубаво успяваш да скриеш, че наистина хората, с които живееш, те не виждат, а знаците са там. Кой беше момента, в който каза, че трябва да прекратиш с това? Момента, в който открих наркотиците и разбрах, че всъщност той има много сериозен проблем. Защото аз си мислих, че той е чист. Той работеше в Дания, пътуваше и вече когато си бяхме в България, имаше изложба, рисуваше, това му беше неговата терапия. И така стана по стечение на обстоятелствата, ме подбутна нещо и отидох в студиото му преди изложбата и открих всичко. И се оказа, че съм живяла в не розов балон, ми розов свят. С две деца, едното бебе. Иво, при теб кой беше преломния момент? Мислейки, може би е било катастрофата. Какво се случи? Пътувах от България към Холандия. Бях спрял да си почина по средата на пътя някъде или малко след това. Бях на около 100-150 км от дестинацията, към която пътувах. Беше късно сутринта, към 3-4. Тоест, вече си бил в Нидерландия по това време? Да. Помня си, че карах доста бързо. С 150-160 км съм карал. Колата влиза в тревата отстрани, тъй като аз се отнасям за секунда, аз съм със 160. Влизайки в тези неравности до магистралата, колата скача и започна да се превърта през таван и през гуми няколко пъти, докато... Какво си помисли в този момент или човек не може да мисли в тези секунди? Ами не, аз спомням какво си помислих, защото реално аз бях в съзнание през цялото време. И първото нещо, което ми дойде от такъв, е само да не съм излезнал от това да съм паднал в някаква пропаст. Но реално, като колата се удари по таван на магистралата, реално можеш да си го представиш как аз от тук виждах лентата как минава, докато тя се плъзга. Разбираш ли какво имам предвид? Тогава разбрах, че поне съм на земя и не лета все още и не падам някъде. Отстрани изглеждал доста по-страшно, отколкото при мен най-вероятно. Кой се обади, защото това е в тъмната част хората на деня? Хората зад мен. Имаше други коли, които виждат. Те са свидетели на цялото нещо. Което изключителен късмет също. Линейката беше там след 15 минути до 20 максимум. Усещаш ли някаква болка или... Много адреналин, няма как да усета нищо там. Кога разбра всъщност, че си загубил ръката си? На момента го знаех. Като спря колата да се парзаля по таван, погледнах си ръката, видях, че положението е много зле. Буквално като на филм, с половин километър спирачен път. В болницата ми казаха, че съм, може би, от най-големите късметли, които са виждали те. Казаха ми, момче, радвай се изобщо, че си жив. Вкараха ми направиха ядерно-магнитен резонанс. Веднага на секундата, в която влезнах в болницата. И реално думите на доктора бяха, момче, да знаеш, че най-вероятно няма да можем да спасиме. Кога се обади на майката и на бащата? Те им се обадиха. От една болница, като ти звъннат, те никога няма да ти кажат, ампутирахме ръката на сина ви и трябва да дойдете. И никой няма да им забравя лицата, когато ме видях, защото те не очакваха това нещо. Ти как се справяш с емоционалната травма, с приемането?
Ми виж, аз всеки ден се сещам за тази катастрофа. Тя всеки ден е в съзнанието ми. Това, което мога да кажа, е, че аз още от тогава, още когато бях в колата, някакси усещах, че мога да се оправя с това нещо. Наложи ли се обаче да го приемеш наистина? Наложи се, да. Наложи се. Имаше ли труден психологически момент? Да, продължи около 20 до 30 минути в болницата след 3 дена. Какво помниш от този момент? Ами седях при кабинета на анестезиолога, който трябваше да ми направи изследвания, да види за последната операция, която ще ми направят там. И просто седях там и изведнъж бях много ауер за всичко, което се случва и за всичко, което се е случило. И бях такъв, добре бе, окей са. Първата ми мисъл беше как ще те възприемат хората, как ще харесват жените, защото идват доста по егото. Това беше един такъв процес, седейки е така 20-30 минути заключен в главата ми и буквално водех борба с себе си. Какво те издърпа обаче от това? Аз и се измъкнах от това. Просто волята и желанието ми за живота. Аз смятам, че съм жив просто защото обичах и обичам живота. И реално аз отделих време да възприема новото си аз. Дори гледайки се в огледалото просто и гледайки, изучавайки детайли и всичко на ръката ми. И аз се възприех и бях окей със себе си. Само окей със себе си. И затова хората не ме възприемат по странен начин. Тази прословута бионична ръка, за която навсякъде се пише, с нея как се свиква? Ами с тренировки и с воля и с желание. Много хора, това ми го казаха протезисти, се отказват от такъв тип ръка и си слагат просто статично нещо, което седи там. Аз искам да е тя, защото искам да мога да използвам, искам да мога да правя някакви неща, да хващам някакви неща, да реално да си възвърна функциите, които съм имал преди. Аз ако не бях такъв инат, нямаше да се справя с това нещо. Музиката, която правиш, тя катарзис ли беше? Не бих казал. Доста време след това не правих музика и не бях пускал и като диджей, не бях правил нищо, поне няколко месеца. Тоест нямаше никакво желание? Нямах желание, не. По-скоро това беше момента на свикване с цялото това нещо. Има ли нов човек сега пред мен, след тая катастрофа? Бих казал, че има подобрен човек. Подобрен. Или подобрен киборг. Шегуваш ли се с това? Ами, предпочитам, да, смисъл. И ми то ми идва отвътре да ти кажа. А и шегите са ми добри, като ги казвам. Защото е, виж, ако аз сега плачех и ти ще да плачеш, сигурно. Ти се усмихваш, така че... Ети, беше ли човека, който също беше част от изваждането ти, от този мрак, от приоткриването ти? Определено. Определено тя играе главна роля в цялото това нещо. Просто е нещо, което аз все още изучавам с нея, защото е нещо, което не съм изпитвал до сега. Даде ми отговор на този въпрос, който си казах, че съм седял 30 минути в главата си. Как ще ме харесват жените? Как ще ме възприемат хората? Ето как те харесват жените. Mm-hmm. И толкова жени. Трудно ли е? На мен не ми беше трудно. На мен ми е трудно да приема, че му се е случило. Но това е най-целият човек, който познавам. Само това мога да ти кажа. Това не е човек с една ръка. И той го доказа всеки ден. Като поведение, като отношение, като битовизъм. Не знам как го прави, но го прави и му се възхищавам. Какво за първи път ви се случва в тази връзка? Ами имам си най-добър приятел, гадже, любовник, мъж. Няма значение абсолютно нищо друго, освен ние двамата и нашата си нещо. Човек, който мога всичко, абсолютно всичко да му споделя, който няма друг, на който би ги споделил тези неща. Изписват се какви ли не неща по наш адрес, не само в жълтата преса, но и в моите социални мрежи по цял ден. И няма никакво значение. Какво мислят за нашата разлика, за това, че аз съм с три деца, за това, че той е диджей, как така, той как ще поема отговорност. Аз знам как е поел отговорност. Аз знам за себе си, че това е правилното за мен и за момичетата ми и за момчето ми. Така че това за мен е огромната разлика, че мнението на околните, включително и на семейството ми, нямаше значение. Вече няма значение. Нямаше и в началото. Бях готова да се скарам с тях. До такава степен? До такава степен. Ти си го открила? Да. Като някаква сродна душа? Той ми е сродна душа. Той е голям непокис. По-скоро аз съм човека, който се филмира. Той е този, който ме оземява и така с думи ми казва: Антоанета, стегни се. Ако ще си с мене в този живот, така ще бъде.
жълтата преса няма да ни остави на мира, окей? И това, когато ми го каза, все едно ми удари шамар буквално. И аз си казах, чакай малко, аз го обичам този човек. И ако това наистина е причината въобще за една секунда да съм в лошо настроение, айде стига. Защото аз за първи път се сблъсках с жълтата преса заради покрай тази връзка. Преди това не ми се е случвало. Аз всъщност съм благодарна на жълтата преса, защото ако не се бяха случили тези статии, може би по-бавно щяха да се случат и нещата между нас. Но бомбата беше хвърлена отвъд нашите решения и желания. И аз си казах, добре, all in. Така или иначе, няма какво да разсъждавам утре. Тоест, те ви помогнаха да се случат нещата. Абсолютно. Направиха ни услуга без диск. Щом аз останах с него след това, което преживях, чисто психически, това е доказателство за мен, че този човек е моят човек. Какво те нарани в тези коментари? Ами егото ми страдаше, признавам си. Как сменя мъжете, за да им изхарча парите. Това беше нещо, което просто не разбирах, но сега си давам сметка, че българина не може да повярва, че една жена би могла да се справи сама. Как така си гледа децата и ги издържа? Някой трябва да седи зад нея. Очаквахте ли всъщност тази вълна от статии, коментари, интриги? В интерес на истината не, защото реално ние бяхме супер private. Не сме били показни, не сме афиширали нищо, точно защото не искахме нищо да излиза. Искахме да си го пазим за нас. Но да, реално... Особено в началото. И изведнъж някой те снима на плажа и качва снимка, в която ние просто си говорим. И разбира се, че тази снимка може да се прочете по хиляда начина. Беше много странно. Те ни следяха. Точно следяха. Gossip Girl. Клюкарката, буквално. Звъняха ми от издания да ми кажат, пратиха ни мейл с твои снимки. Пускаме ги. Искани от някакви непознати номера. Заплашвали са ви малко. Ами чай да ни заплашват? Не, но... Имаше много неприятни имейли от мои, в кавички, доброжелатели. Което, разбира се, влияеше и на семейството ми. Как реагира то? Не бяха много доволни. Не ме подкрепиха, както биха ме подкрепили по принцип. Категорично им повлия много повече, отколкото на мен. Какво ги притесни? Разликата в годините. Това, че си мисля, че Иво е дете, въпреки че със всичко е доказал, че не е. Те не го познаваха, те знаеха само фамилията му покрай жълтата преса и разликата в годините. Имам и баби, които са живи, така че тази фамилия им е позната. Така че... Тоест тя е пречила по някакъв начин в началото? Да пречи не, но имаше да. Имаше. Имаше въпроси, но не от страна на майка ми и баща ми. Те са прекалено млади и разбрани в това отношение, но жълтата преса им повлия на абсолютно всички. По-скоро се концентрирах върху хората, които ни подкрепиха и казваха, няма никакъв смисъл да се обръща внимание на хейтерите и на всички хора, които пишат и говорят глупости за вас. Въпросът е, че ние сме доказателство, че любовта няма граници. Има много нещастни хора в отношенията си, които не искат да са с партньора си, но поред причини не могат да го оставят. Ние сме доказателство, че ако има желание, има любов, има причина да не си създаден човек, разбира се, че не трябва да седиш там, където не ти е добре. За мен по-скоро ние плашим обществото, че е възможно. На други им даваме кураж и сила. И надежда. Всъщност тази любов на теб се случи след раздялата с мъжа, от когото ти имаш трето дете, нали така? Точно така. Ние сме приятели и дори сега, както не сме заедно, той си е тръгнал по стария път, снима сериал, малки участва, тук виж станал актьор. И съм щастлива, че и той е добре, и аз съм добре. Всички сме добре. Тоест, това решение е било правилното не само за мен. Знам, че минал си през сада, познаваш болката добре. Знам, не спираш да се бориш, имаш своите страхове. Довършете изречението. На нашите критици казваме... На нашите критици казваме, че ги обичаме. И че им благодариме за всичко, което са ни дали. Коледа е. Коледа е. Честита Коледа. Добре, на нашите критици казваме, вие сте ценни учители. Обич, благодарност. Да, учим много за себе си. Не казвам, че вярваме в това, което пишат и винаги сме. Да, така е, но си даваме равносметка и израстваме. Ние работим върху себе си, двамата си, всеки ден. Как си представяте живота след 10 години? Щастливо семейство. По-голямо семейство ли си представяш? Да знам. Защо пък не? С много животни със сигурност. Голям дом, живот и здраве, просторен за многото животни, многото деца. За силна музика. И силна музика винаги. Двамата сме любители, не само Иво. Ако бяхте Господ, какво щяхте да казвате на Антоанет и Иво днес?
Аз ще започна с... Добре. Пътя, по който вървите, е правилен. Обичайте се, ценете се и пак заповядайте. Аз бих казала, че Господ би казал, дадох ви чиста любов, не успяха да я опетнят чуждите хора. Пазете я такава. Чиста. It's up to you now. Да. Всичко си зависи от вас. Thank you.